Здравейте! Вие сте с рубриката Актуално с Божидар Караджов. Днес ще обърнем внимание на три основни теми, една от които е предстоящите избори на 27 октомври в България за предсрочни парламентарни избори. За съжаление, те няма да са и последните предсрочни. С две много ясни уточнения. Влизат 8 партии в новосформирания 51-ви парламент. Освен двете ДПС-та, включително с изненадващи резултати, ще се окаже и партията на Радостин Василев. Правителство ще бъде сформирано, но то няма да изкара пълен мандат. В основата на което, разбира се, ще бъде ГЕРБ и други две партии. В дългосрочен план, в рамките на следващата година и половина, ще имаме още едни предсрочни парламентарни избори. Във връзка с зачестилите коментари във връзка и с президента Радев относно създаване на негов политически проект, информацията, която аз мога да дам, е, че такъв проект ще се осъществи, като той ще бъде планиран в рамките на следващите 2 години. Другата актуална тема, която бих искал да засегна, е относно избирането на нов главен прокурор на Република България. Към момента кандидатът, който е посочен господин Сарафов, трябва да бъде избран на 16 януари. Ситуацията е такава, че ще се променят събития и политически намеси, които ще рестартират самата процедура, което ще обърне и цялата ситуация около следващата кандидатура на друг главен прокурор. Не е дадено и заложено господин Сарафов да бъде главен прокурор на Република България. Дори това не кармично да се случи, със сигурност няма да изкара пълен мандат. Разбира се, най-наболялата тема е в международен план, свързано с обстановката между Израел, Палестина, Иран, Ливан, Сирия и общо взето половината свят, който се е намесил в тази абсурдна ситуация. Категоричен съм. Да, ще има отражение върху Иран с напрежение и навлизане на израелски войски. Това към момента не се е случило. Ще бъде преустановена офанзивата в Ливан. И в рамките на ноември месец категорично ви заявявам, че ще бъде потушен този огромен международен, бих казал, геноцид от всички погледнати страни. Или по-точно, за да се изразя, ще настъпи период на споразумение и мир. Благодаря ви.